Бранд в България. Това не съм си мислил, че ще го стартирам някога и всъщност се оказа доста забавен процес, през който ще ви запозная с това видео, през какво преминах през месец януари. Ще ви запозная с продукта, който създадох и да, смятам да си правя тази ретроспекция всеки един месец, в който да нямам този натиск от мен, за да снимам всяка седмица. Предпочитам този етап да го оставя по този начин. Да бъде месец януари, месец февруари. Смятам, че имам доста неща, които мога да разкажа за един месец, които ми се случват. Следващите видеа просто ще се запознаете през какво преминах през този месец. И надявам се да научите нещо полезно за вас, което за мен основната ми цел с тези видеа е да документирам за мен си пътя, защото, как ще се убедите в другите видеа, доста говоря за това да се наслаждаваме на самия процес. И бих искал след време да се върна на тези видеа, които да има едно доказателство за мен, че когато си постоянен и когато даваш наистина най-доброто от себе си, това е много важно, наистина да даваш най-доброто от себе си, че нещата могат да се случат. И така, месец януари. Мисля, че това ми е скучната тайна, за да успее. Че всеки човек трябва да отбележи 10 000 часа в едно нещо, което прави. И аз в момента съм на 607. Около 6 часа имах един проблем, не мога да си верифицирам акаунта през Meta. Докато не намерих едно видео, което бих искал да го покажа, по което разбрах, че това ще е видеото. Защото когато намериш такова видео, значи да си направя пъти. Чакай само да взема камера. Ето слушай как почва. बिजनेस मैनेजर वेरीफाई करना चाहते हैं, जब आप वेरीफाई करने के लिए जाते हैं तो वहां पे आपको वेरिफिकेशन का ऑप्शन नहीं शो कर रहा है या फिर इनएलिजिबल फॉर वेरिफिकेशन. Но да. Вчера говорих така с моя много добър другар Кирил и точно му казах, че ако имаш отговор на това, че ще получиш 24 нета преди да получиш твоето да, колко бързо ще искаш да получиш не. И някакси с тази насока тръгвам. Всеки един проблем, който ми изкача тук или като цяло, всяко не знам, че ме води до да. Явно късно ще стане да. Ще цитирам един човек, който ме прави впечатление от един сериал Аркейн, се казва. Цитата е на Виктор, който е учен и интересното при него беше, че той искаше да създаде един камък. Не знам точно ли беше камък, но както да е. Но той като учен, той трябва да прави безброй много опити, за да направи дадено нещо. И накрая той разбра, че всъщност единствената награда за това да го направи съвършено е това, че ще спре да се опитва да го прави. Защото когато нещо е съвършено, ти нямаш нужда да продължаваш да го правиш, защото все няма какво да се направи. И опитвах се да правя тези неща, нека се наслаждавам се на пътя, в който вървя. И гледаме си го на моето съвършеното, но не забравям, че същата награда, която ще получа. Че когато го стигна, няма да има какво да правя повече. За всеки един проблем, който им се наслаждавам него. Колкото и да ме напряга, но търсики решението, намирането на един проблем, който ти го решаваш с, не знам, с часове и накрая едно копче, примерно да го отбележиш и то сработва. Много готино чувство. Добро
Днес пуснахме първите реклами. И... януари. Днес не е 2 януари. Искам да ви покажа резултата. Чакайте, къде тук да спра. Ето. 9 поръчки. Ето. Вънка е едно такова много готино. Снежно. Вълшебно. Много е приятно чувство да, може би, малко се престрастяващо. Да се бужаш, да виждаш поръчки. Поръчки през сайта. Така да помина, не ми се е вдигал доста отдавна. Дори малко имам обратен ефект, едно. Искам още и още. Още този звук на Shopify. Много приятен. Все още е 2 януари. Спомняте си сутринта. Сикам деня страхотен 9 поръчки, такова си изпратих. Както се тръгна, получавам едно съобщение от Facebook. Your account is disabled. Как? Но, както бях споменал преди време, идеята да се наслаждавам на пътя. Това ще бъде поредният проблем, който ще го реша. Надявам се това да е била причината за да ми спрат акаунта на трети ден, е, че съм достигнал лимита. Надявам се. Но да е това и което значи, че просто вечерта ще се анулира и наново ще тръгнат рекламите. Разбрахме, че акаунта ми е бил спрян поради лимита, който съм достигнал от $50. Което е добре, всъщност, защото не знам защо ми е спрян акаунта за днес и утре ще се рестартира. Писах си с Никола от Никола Томов. Тези, които не го знаят, има от Impact подкаст. Както имам и цел да участвам в подкаста на Стана Никола. Смятам, ще се направя път. 2 януари. 2 януари 2025. Ще видим колко време ще митне да стигна до тях. Доста им се възхищавам като хора, Стана Никола. Писах му относно бранда ми, да ми даде мнение и да даде така насока, защото за мен е важно да се допитвам до хората, които имат факти за тях, които са се установили по някакъв начин в България, било като име. И харесвам в Никола, че майндсета му е доста силен спрямо бизнеса, много добър с цифрите и ми беше важно това, което ще каже той. Въпреки, че днеска ми бяха спряни рекламите от Facebook, точно преди 30 минути получих 5 поръчки. Днеска четох от една книга на мисля на Адам Грант. Адам Грант пак помисли, се казва книгата. И в нея се описва един начин на мислене. Това е начин на мислене на учен. Учен слага всичко под въпрос. Дори собствените си вярвания. Което като се замисля е много, много силно, защото така не си дава шанс да се усъмнява в каквото да било, защото той търси факти. Той търси факти и не е твърдоглав. Примерът, който ще дам е за човек, който създал BlackBerry-то, нали, с копчета. И след това, когато се намесил Стив Джобс. Този от BlackBerry, той е мислил, че това на Стив Джобс никой няма си пише на екрана и е бил твърдоглав към промяна. И въпреки, че е бил голям монопол и това му е косвало всичко, че е бил твърдоглав. И затова смятам, че мисленето на учен искам да го приложа тук. Сутрин се събуждам, 9 поръчки изпращам, много ми е приятно, нали, стартирам годината. След това получавам съобщение за това, че акаунта ми е рестрикнат по някакъв начин, не знам, първоначалният такъв мини инфаркт получаваш. След това, допитвайки се до хора, които уважаваш, и получавайки отговор от такива хора и те да се радват на идеята и да казват, че
Просто самото одобрение на тези хора значи много. Такова допълнително зареждане. И виждам защо повече хора казват, че да рискувайки да стартираш нещо твое или да по някакъв начин да превърнеш твоите мечти в реалност. Си струва. Самия процес си струва. Денят е 7 януари и може би този ден ми е най-въздействащ от всички, как съм стартирал ментален компас. Този ден беше много интересен, тъй като започна с това, че трябваше да си верифицирам акаунта в Stripe, да си потвърда адреса, който има затруднение, който все още има затруднение. Очаквам отговор от сапорта. Друго нещо, което се случи, оказва се, че от близо 10 на пратки, дори мисля, че когато снимах на 2 януари, когато изпращах пратките, 5 от тях бяха изпратени с наложен платеж 0 лева. 0 лева. Дневни са изпратени и са получени от клиентите без да заплатят за тях. Тук в мен едно такова чувство се събуди. Първата идея, която имах е как мога да взема плюс от това нещо. Защото трябва дневника е при клиентите вече и няма как да насила, може би да ги накарам да си го платят и за мен това звучи малко непрофесионално. И се спрях на това първо да се представя, че обаждам се от името на Ментален компас и първо да ги запозная с проблема, който е станал и че не бих искал те да ми изпратят пари, а за сметка на това бих искал да ми изпратят по едно видео за това какво мислят за дневника, какво е направило добро впечатление, какво е направило лошо впечатление, защо са го купили. Мисля, че в случая парите няма да са ми толкова важни от това какво мога да направя в случая. И осъзнах, че това ми е шанс по някакъв начин да се свържа с самите клиенти. И това може би беше най-хубавото нещо, което може да се случи. Съм адски благодарен на тази грешка, която се е случила, защото не знам дали бих имал друга причина на този етап да се обадя, на този ранен етап да се обадя на клиенти си. Отговорите, които чух от тях, бяха много... как да кажа? С една дума, ако трябва да ги пиша, бяха гориво. Гориво за мен. И гориво, от което имам нужда, и дори по-грех се обадих на един клиент, който си беше платил. И му казах, че той си беше платил с карта и с него разговарях близо 10 минути, като разбрах, че той си е известна личност, която няма споменавам името, но все пак, да кажем, грешка в скобишки се превърна така в добро запознанство. Фикс идеята, когато се случи нещо лошо, първото нещо, което трябва да помислите е как от този минус мога да го превърна в плюс. Да. Записах нов спорт. Джуджицу. Миналата година се запалих по шаха и в това видях просто как много приличава тази игра. Буквално човешкия шах. Брах 2 тренировки. Много е яко да си новобранка. Това е най-якото чувство. Като гледам просто колко неща имам да уча там и хора с интерес и има хора, които са много напредно ниво и ти просто възхищаваш с това как са инвестирали години и може би това за мен е много важно в този живот е да бъда ученик. Да не спирам да бъда ученик.
Денят е 9 януари. Не знам дали да го правя артистично, но мисля, че ще го разкажа възможно най-кратко това, което се случи. Вчера получавам съобщение от имейл от Facebook, че единия от адовете, от рекламите ми са реджектнати, че има някакъв проблем. След 2 часа получавам на служебния си имейл това е, че някой е подал жалба за моята реклама и че ако искам да я обжалвам. След като обжалвам рекламата, тъй като смятам, че нямам нищо нередно в моята реклама, няма обида или да казвам, че това нещо променя, нали, този дневник променя живота на хората, че мога да се справя с... Не правя никакви такива клеймове, където са... Това е. Супер, окей реклама. И подавах жалбата, което... Стана ми странно, че зареждаше 10 минути, за да се изпрати жалбата. И в същия момент ми стана странно бързо, защо ми изпраща втори имейл на служебния. И попитах момчета в групата, нали, в която членува в Discord групата на Екомука. Попитах, нали, какво правят те в такъв случай. Те ми казаха, нали, че акаунтът реално ми е баннат. И аз си казах, хора, не ми е баннат акаунта, защото продължава да харча за реклами и че рекламите продължават да върват. Едно момче му попита, моля да виж от кой имейл ти е изпратено това нещо. И аз. Пише Meta Business Support. Обаче, когато натиснеш на Meta Business Support, като препрати, изведнъж получаваш един мейл, който е 68A, абоду, да, от такъв вид мейл. И тук почвам смяна на паролата, всичко, добавям допълнителни autentification кодове. Виждам, че те се опитаха също да влезнат през ABB почтата, където бях регистрирал реално първия си акаунт. И си викам, че след като успях да смена паролите и да смена всичките кодове, че на този етап приключи всичко. И че няма да се опита да влезе. Лягам си вечерта и 10:30 мисля, че си легнах. И около 3 се събуждам и чувам някакво известие на телефона и си помислих, че ми влезнала поръчка по принцип в 3 часа. Викам, защото този звук, нали си, престрасяваш се, няма хора, които имат Shopify, като знаят за какво говоря, знаете. Обаче гледам, че не е от Shopify, а от бизнес менеджера ми в Revolut. $50, $40, $50, $40. Викам, какво става? Защото по принцип получавам такива съобщения и виждам, че когато похарча моята реклама, то ми се изпраща, че съм похарчил $40 за реклама. Обаче тези реклами започнаха през 5 минути да бъдат. И то в 3 часа през нощта, което никога не ми се е случило. И проверявам локацията на рекламите, че е от Индия. Ставам от леглото, сядам на компютъра и... много готин процес, защото не знаеш на къде да поемеш. Гледаш си телефона, то продължава да харчи през 5 минути буквално и не знаеш каква крачка премеш. Влезнах си в акаунта, въпреки че бяха изкарали и виждам, че са пуснати 5 реклами на стойност $2000 и те си харчат постепенно. Някакви много тъпи реклами, просто не знам, искат някакъв безплатен трафик на хора да имат, който, нали, това е начин на хакване. Да, много интересно. И в този момент решавам, че просто трябва да закривам всичко. Спирам си революта, спирам си всичките неща свързани с акаунта, замразявам сметки, замразявам си акаунта, изтриям си профила. Сега е 8:15 сутринта. От 5 часа на компютъра и смятам, че това е един от тези моменти, в които както ще добавя разговора с имал приятел, където ми каза, че точно в тези моменти се отказват. А аз знам, че всъщност това е в момента, в който аз искам да покажа, че го заслужавам, че тези моменти ще ме правят просто по-силно. Друга опция няма. Както се казва, пътя към рая се усеща като ад. Както и обратното. Да ви кажа просто следващите ми стъпки.
Следващите ми стъпки са: първо, нали, премахната ми е страницата, което ми е с продукта Метален компас. Трябва да правя нова тази страница. Трябва да си взема нова SIM карта, трябва да си направя нов имейл, трябва да си регистрирам нов Revolut акаунт, въпреки че имам Unicredit сметката, но предпочитам да имам Revolut. Чисто като да има различни валути, когато Facebook ми взима парите от рекламите да е в долари, да не е с българска сметка. Ще трябва да направя нов бизнес акаунт, който мисля, че ще пробвам на майка ми профила и след това като се добавя себе си като акаунт да стана админ. Това ще го пробвам после, но възможно най-лошо нещо, което ми се случи. Да ти баунат бизнес акаунта в Facebook. Има, няма, съм започнал рекламите да са 9 дена. За да се получи диамант, той трябва да премине през възможно най-високото напрежение, за да може да няма чупене после. Аз ще бъда този диамант. Най-лошото се случи. Нямам Facebook акаунт, който значи не пускам реклами, но истинският шампион не се определя от победите му. Истинският шампион се определя как реагира след загубите му. Така че това е моят шанс да науча как работят Google реклами. 27 януари. Отново сме в играта. Стартирахме рекламите. Втория ден вече ето. Започваме да има резултати, но искам да кажа нещо за вчера, което се случи. А това е срещата, на която бях. Чакайте, аз не съм тук. Среща, на която бях. Става въпрос за събирането на Еколука и се запознах с много готини хора. И усетих колко е лесно да питаш съвет от хора, които имат резултати и просто им казваш: ето, погледни какво съм направил, какво мога да подобря. И това някакси малко го приемам като читване, но много набързо ми казаха какво да подобря. Просто много набързо. И още днес имам резултати от това нещо, като все още имам какво да подобрявам. Така, след като изпратя тези поръчки, искам да помисля каква оферта да направя за Свети Валентин. Мисля, че е време да си добавя към продукта някакви неща, като химикалка. Виж как пише, да кажеш какво мислиш. Това е кълъче номер 2. Така. Тази с гума треща. Да. Като цяло с добро качество то се усеща. Не също тази си нещо такова. Химикалка номер 3. Ти тези имаш? Не, имам 5. Ей, това е много добра. И там много. Харесва. Писай химикалка. Тежка. Чакай да снимем Данайчето. Данайче.
беше за този месец. Доста интересен, бих казал, с като вълни неща, но ще завършим месеца с това, че обичам да описам нещата някакси с една дума, която да може да бъде колко се може по-конкретна, и това е, че усещането за това е истинско. Думата истинско ми идва като най-доминантната дума, която бих използвал за този процес. Ще се видим.